Здравейте! Днес ще играем на Clash of Clans. Да, аз направих една мижава база. Ето, това ще е за сега. Аз ще ви покажа кланът ни, ще се бием и ще ви покажа основателите на клана ни. И това ще бъде този епизод. Няма да можем да правим повече неща, защото смени и не мога да се правя армията. Да, сега първо искам да атакуваме. Няма да е този. Искам някой по-слаб, ама дава повече ресурси. Ето така. Ако не се спомням дали ви казах, но ще започна проекта на FIFA 15, Sims. Аз ще направя проекта на Sims Freeplay. И ако ви харесва, искам да сериозно да ми отговорите дали да си купя Sims 3, за да мога да снимам на нея. Защото тя е много интересна и просто искам да знам. Хайде, ето този. Да, и затова питам, за да знам дали да се купа, да се купа не на празно. Да се купа не на празно, да знам, че има защо. Не, на мен ми си играе, ама искам да гледате докато играе. И както казах, този клип ще бъде по-кратък, защото пуснах гоблини и няма да можем да се бием. Но за сметка на това, днес ще кача на FIFA 15 и смятам да бъде по-дълго, към половин час, 40 минути, защото вече нашият канал има 15 абоната и трябва да направя нещо, с което да благодаря. Вземаме си демоните и сега да отидем към нашия клан. Ето го кланът ни, 3 левел е. Качваме се на 4 и ще се опитаме. Варлогът ни ето го. Не сме много силни във войните, ето, защото на мен ми се беше бъгнала и ето започнаха да губят, като ме нямаше. Нямаше лидер на клана тогава. Иначе, за да влезете ви трябват 1500 купи и да сте българи. Имаме 11730 купи. И това е за сега. Ето ми го по-силният профил. Да знаете, оградата му е много слаба, така че много не се смейте. Ето му оградата колко е слаба, но оръжията са добре. 10, 8, 8, 4 и това са му слаби. Всичко друго е добре. 8, 6, 8, 5, 8, 4, то е 3, 8, 5, 8, 4, все така. Ето събирам 200 човека, имам ПК, ПК, големи, 195 събирам и имам Black Spell Factory, Spell Factory. И ето ми армията 4, 5, 5, 4, 4, 3, 5, 3, 0, 0, 2, 0, 0 и 0. И това е от моят профил. Да, сега ще ви покажа другият основател на кланът. Ето го. Така. Ето го, това е един приятел. Ето, той отскоро е 8. Ето, той има 4, 8, 8, 2, 1, 5, 8, 3, 5, 8, 3, 8, 8, 8, 4, 5. Да, и това е общо взето от него, 8, 8 и 2. Има Black Spell Factory и той, ето армията му е 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 3, 2.
Ето на него обаче оградата му е по-добра от моята. Хайден Тесла. Третен трап, да. Ще ви покажа. Третият основател на кланът ни. Ето го. Това е също един приятел, който също отскоро е ТХ8. Ето го. Това са, говорим, че е на четвърто, второ, осмо, Барбарен Кинг, осмо, пето, четвърто, осмо, пето, второ, осмо, пето, второ. Побират 200 човека. Ето има до дракони и миньони от Дарк бараката. И лабораторията му е такава и това е от него. Да, това е от нашия клан. Да, сега да на нашия профил. Ето каква база направих. Не е добра, знам, не ми стигна оградата, но ето, тези ги апгрейднат на втори левел. Опса. Това се апгрейдва още. Вече не. И ще пусна... И да, ето. Това е по-пълно. До гоблини да ги имаме. Ето така, че мортар. Те ще трябва да ги апгрейднат. И нещата, хала ни е 3. И да. И ето вижте колко се развихме за около 12 минути. Само съм направил ето тази база и това беше. Ето, купили сме всичко. И ето така. Ето всичко. Само искам, ако не сте го видяли, да ви го покажа. Защото вече на тъх 11. Да, сега ще ви го покажа. Ето ги. Има нов кинг. Гардан Уердан. Ето с 6 милиона елексир. Не е много силен, но пак е нещо. Ето връща кръвта. И това е той. Общо взето. И ефекта, изчакайте. Ефект да връща кръвта и на 5 секунди. Или го ускорява, нещо такова. И да, ето вижте, вече има 12 левел на това. Това е новото оръжие. Вижте какво му е зоната. Цялото поле. Уизър Тауър 9 левел има. Минал, ето. 7. Вече има 3 левел. Ето. И това е новото. Тук на 6 180 хиляди. И вече тук събира 2 милиона неща. И ето вижте, складват за парите. Ето какви са на 12 левел. И да, това е. За тъха 11 новото. Да, в принцип това е за тъха 11. Да. Харесало. Ако е така, дайте палец нагоре. Абонирайте се за канала, ако не сте се. И до